Божо, 38 години, Сплит, Хърватия. Ваня, 43 години, Орландо, Флорида. Виж всичко във водата. Късметлия си, че го виждаш всеки ден. Изумително е. Колко е красиво. Наричаме ги белите дробове на града. След това дълго и мъчително ужасно пътуване, след като 8 месеца изграждаме отношения, най-после съм в Хърватия с Божо. А той е малка прекрасна корабийка. Не е за вярване, че мога да го докосвам, да говоря с него, да вдишвам аромата му. Чувствам се на седмото небе. Наистина. Как се чувстваш след всички полети? Страхотно. Защото вече мога да те видя и да те гледам. Всичко е по-хубаво на живо. Да. Като прегръдките. Онази прегръдка на летището беше много здрава. Тогава те чакат много дълги прегръдки. Приготви се. Физическият допир е много важен за мен. Много е важно да мога да почувствам другия, така двамата се свързвате. Да. Сега отиваме на кулинарен курс, наречен сопарник. Много се радвам, че си планирал веднага нещо. Караме да се чувствам добре. Знаех, че Ваня има огромна енергия, но на живо е просто... Очаквах да има фантастично присъствие, но е почти зашеметяващо. Леле, затова смятам да я заведа веднага на среща. Имаме тук кулинарен курс. Боже, колко е вълнуващо. Знам, че умее да прави торти и така нататък. Така че според мен може да ни сближи още повече. Прекрасно. Страхотно. Добре дошли. Здравейте. Приятно ми е. Аз съм вашата домакиня Николина. Ваня. Боже. Здравейте. Последвайте ме. Вие ще сте следващите на тази дъска. Ще приготвим сопарник. Сопарникът съдържа основно манголт и спанак. Да. Изглежда, че си го правил преди. Ако можеш да го приготвиш, си готов за брак. Готов си. Става за съпруг. Страхотно. Толкова е забавно. Да, виж този идеален кръг. Искаш ли да пробваш? Да. Почакай. Толкова си сръчна. Добре, така. Така. Курсът е страшно забавен. Сладко и романтично е. Това е целта на това пътуване. Да правим забавни неща заедно, да се опознаем по-добре. Сега ще приготвим пълнежа, манголт, лук и чеса. Да, сложете го на едно място. Елате насам, помогнете им. Разпределете го навсякъде. Семи, ела, моля ти, направи малко място. Парчетата сопарник ще имат формата на ромб. 20 минути по-късно. Ето. Изглежда добре. Да ви е сладко. Първо, крайните парчета ли? Да. Това е същината на Далмация. Не съм го яла досега. Благодаря много. От кога сте заедно? 2 години и половина, почти 3. Вие как се запознахте? В интернет. В библиотека. В интернет. В църквата. В онлайн библиотека. Онлайн библиотека в църквата. Станция на НАСА. Добре? Любов от пръв поглед ли беше? Хареса го в сайт за запознанства. И ето ни тук, 8 месеца по-късно. Пристигнах само преди 4 часа от Америка. Значи за първи път? Да, за пръв път се срещаме на живо. Официално ли сте заедно или нещо по средата? Просто сме добри приятели. Не сме. Защо ще идвам чак от Орландо заради приятел? Шегувам се, женени сме, халката ми е в колата. Много съм объркана. Той каза, че сме само приятели, но това е много повече. Говорим за евентуална връзка до живот. Знам, че се шегува, но ме наранява.
Наистина не знам какво става в ума му. Нямам думи. Направо нямам думи. Защо взех толкова багаж? Не може да бъде. Тайгър Лили, 41 години, Фриско, Тексас. Здравейте! Благодаря. Отивам към летището за моето пътуване до Турция. Аднан вече пътува, но мен ме чака дълъг нощен полет. Това пътуване трябва да е за зачеване на бебе. Би трябвало да е приятно, но вместо това мисля само за тези проблеми, които трябва да обсъдя с съпруга си. И не знам как ще мине. Отивам в Турция. Толкова съм притеснена. Обичам много Аднан и не ми се искаше да го притискам за някакви проблеми, защото не искам да го изгубя. Но след като говорим за бебе, искам и двамата да постигнем разбирателство. И се надявам да се получи. Истанбул, Турция. Не мога да повярвам, че скоро ще видя Тайгър Лили. Сватбата в Йордания се случи много бързо. Беше натоварващо. Нямах много време заедно с Тайгър Лили, но това пътуване е много важно за мен, за да заздравим връзката си и любовта ни да стане по-силна. Искам всичко да е най-доброто за нея. Много се вълнувам, притеснявам се, защото сега всичко е трудно. Когато Тайгър Лили отиде на кинезитерапия и този чакракчия докосваше тялото и тялото на съпругата ми, това не ми хареса. Стана ми лошо. Очите ми кървясаха, защото бях толкова ядосен, толкова разгневен. Отидох в болница, за да проверя как е здравето ми, да взема някакви лекарства. И всичко беше наред, когато отидох там. Но не ми харесва, когато други мъже докосват съпругата ми. Може да посещава лекари жени. Не е кой знае какво. Лесно е. Опитвам се да разбера културата му, но при всички промени, които направих, ми се струва, че трябва да го оцени. Промених начина си на обличане заради него, промених взаимоотношенията си с мъже и мисля, че последната капка бяха лекарите. Това ми идва в повече. Момичета ходят при лекари мъже. Не мисля, че искам кой знае какво. И дори проучих въпроса онлайн за религията му. Пишеше, че не е проблем. Така че е много объркващо. За мен е много важно Тайгър Лили да се съобразява с правилата ми, защото аз вярвам в тях. Това са правилата на исляма и на семейството ми. Искам да ги спазва, за да спасим връзката си, за да стане дълготрайна връзка. Но тя не разбира. Защо да се прави проблем от това? Ако имаш ум на голям човек, а не на малко дете, мисля, че когато Тайгър Лили пристигне в Истанбул и ме види, ще забрави всичко, което я е ядосало. Мисля, че ще бъде много щастлива. Надявам се да излетим на време. Добре.
Тръгвам. 2 часа по-късно. Приготвях се да се кача на самолета и просто разглеждах социалните мрежи, за да мине времето, когато попаднах на история от Аднан с негова снимка. Много секси снимка под душа. И си казах, Боже, той би ме убил, ако кача нещо такова. Така че отговорих на снимката изтри я, защото той винаги реагира така с мен, а той написа, аз съм мъж, така че не е проблем. Казах, че е неуважително към съпругата му. Няма значение, неуважително е към съпругата му. И сега това се прибави към списъка с нещата, които трябва да обсъдим. Вече не искам да се съобразявам за всичко. Нищо, което Аднан качва, не е неприлично или лошо, но остава фактът, че не мога да правя нещо дори приблизително на това, което той може. След всички промени, които направих заради Аднан, тези негови действия са като шамар в лицето ми. Не мога да го приема. Писна ми от това и няма да го търпя. Направо е абсурдно. Божо, 38 години, Ваня, 41 години. В момента съм малко объркана, защото преди кулинарния курс имахме един невероятен момент на летището. Когато се прегърнахме, усетих тази връзка и всичко беше прекрасно. Да, исках целувка, а не я получих, но няма значение. Усетих, че тази връзка е истинска и осезаема. Наистина, не знам защо би казал, че сме само приятели. Честно казано, не мога да си го обясня. Добре. Най-сетне у дома. Буквално току-що пристигнах от Америка. Затова решавам да не повдигам въпроса. Надявам се, че може би е било само недоразумение и ще можем да се насладим на вечерта. Все едно нищо не е станало. Вземи си якето, че ще замръзнеш. Благодаря. Няма проблем. Добре. Виж колко е спокойно. Тук е толкова красиво. Сякаш целият град е само за нас. Полека, Няма нищо. виждаш ли онази сграда там? На около 100 метра от тук. Зигмунд Фройд е живял там известно време. Еха. Да, Орсън Уелс също е идвал от тук. А сега тук са Ваня и Божо. Да. Да. Може ли да ти помогна? Добре, влизай. Наех си жилище за 3 седмици и ще отседна там по време на моето посещение. Не сме обсъждали дали той ще остане при мен, а след всичко случило се на кулинарния курс, не искам да го притискам за това. Разбира се, искам Божо да прекара нощта с мен, но не знам какво да очаквам от него. Това е най-бавният асансьор в света. Боже, това е зашеметяващо. Божичко! Великолепно е. Да. Ваня дойде в Хърватия
Това е нереално. Разбираме се чудесно, прекарваме си хубаво. Освен, че стана леко неловко на кулинарния курс, защото казах, че сме само приятели. Очевидно, тя го прие като обида, но мисля, че е разумна гледна точка. Тя ми е много скъпа, ценя я, но също така не искам да скачам в тъмното, без да знам дали помежду ни има химия. Нося ти някои неща. Сериозно? Да. Добре. Не може да бъде. Това за кола ли е? Да, ароматизатор за кола. Боже, толкова е хубаво. Все едно сме актьори в някой стар френски филм. Толкова е мило. Благодаря ти. Няма защо. Помниш ли как каза, че искаш да пробваш от моите печива? Така че ти направих корабийки. За жалост, те пътуваха заедно с мен и се получи ето това. Мила си. Всички корабийки са се натрошили. Много си мила. Бяха прекрасни, а сега са във вид на тесто. Благодаря ти, Ваня. Благодаря. Боже, толкова си мила. Пробвай и ми кажи. Много са вкусни. Шегуваш ли се? Не, бива си те. Добре. Много ти благодаря. Добре, наистина съм много уморен. Разполагаме с едно прекрасно канапе. Не, благодаря ти, много ти благодаря. Аз ще тръгвам. Не получи достатъчно подаръци, за да останеш да преспиш ли? Не те подкупих достатъчно ли? Много ти благодаря, благодаря ти. Толкова си мила. Благодаря още веднъж. Оценявам всичко. Добре. Довиждане, до утре. Лека нощ. Благодаря. Чао. Довиждане. Много жалко, че не иска да остане. Ужасно е. Малко съм разочарована, че няма да остане с мен в този прекрасен, великолепен апартамент. Но очевидно не се чувстваше удобно. Но след начина, по който се държа на кулинарния курс, наистина не знам как да го разчета. Беше ужасно. Днес преживях истински шок. Надявам се да промени поведението си. По дяволите. Имам чувството, че може да съм била глупачка през цялото време. Боже!